За образованието, само че в Япония. За това ще разговаряме сега, уважаеми слушатели, с доктор Стефания Димитрова, моя гостенка в студиото. Тя е завършила психология и културология, доктор е в областта на социалните науки, директорка на Центъра за международни изследвания за образование и култура и председателка на фондация Мадара България. Специализирала е и в чуждестранни университети, работила е в Япония и в Индия. Също така е проучвала теми, свързани с образованието, и сега е гост-лектор също в японски университети и в Департамента за информация и усъвършенстване на учителите в България, в София. Вашите наблюдения за японското средно образование ще са ни много интересни, защото това е една много различна култура, предполагам различна система, но пък един поглед отвън и отстрани винаги е освежаващ и полезен за нас. Здравейте още веднъж. Здравейте, благодаря за поканата. Вашия интерес към Япония, да, вие имате траен интерес към източните култури, Индия, Япония. Моя интерес започна 90-те години. 94-та година очаквах да се роди сина ми, огледах се наоколо какво се случва и видях ни изключително груби взаимоотношения между хората, което ме потресе. В такъв свят ли ще живее синът ми. Тогава започвах и да работя върху дисертацията си. Затова огледах се в световната практика, педагогическа, коя нация възпитава своите подрастващи поколения така, че да е уютно, приятно да се живее в такова общество. Световно известен факт беше и тогава, че това е японското общество. Затова кандидатствах към тяхното Министерство на външните работи. Те ми финансираха един проект за проучване на социализационните механизми в японската образователна система. Тоест, каква е философията на образованието, какви са стратегиите, методите и техниките, които възпитават такива индивиди, сред които е уютно и приятно да се работи и да се живее. И тогава също попаднах на книгата на Лавкадио Херн. Той е един ирландски писател, който въвежда западната аудитория, на западната аудитория въвежда японската култура и естетика. И той действително, една от неговите мисли, изказани в неговите книги, много ме заинтригува и бих искала да ви я споделя. Тя се отнася за Япония. Няма друга нация в света, в която изкуството на щастливо съжителство да е така щателно и съвършенно разбирано и възпитавано, както в Япония. Така, тази философия и принципи на образованието, които видяхте и които сега ви каня да споделите и с нашите слушатели, какви са? Още тогава ми направи впечатление, че цели армии от западни психолози и педагози заедно с мен проучвахме точно това. Социализационните механизми, философии, практики. По-късно тези колеги успяха, благодарение на работата на Мартин Селингман върху науката за щастието, успяха да прокарат принципи, които да могат да бъдат адекватни на нашия стил на възприятие, т.е. на западния стил на възприятие, и съответно нарекаха тази образователна стратегия, основана върху методите, техниките, принципите на японското образование, позитивно образование. И това позитивно образование от 2011 година има много последователи в Щатите, при нас също 51-во училище в София, училище Яне Сандански в Разлог,
А от тази година и гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан в Стара Загора. Те също са иновативни училища, използвайки именно тази стратегия на позитивното образование. Така че ние като Център за международно изследване на образование и култура, основната ни цел е мониторинг на най-добрите практики по света, теории и практики в областта на образованието и културата. И заради това от 2015 година всички наши проекти, които през годините сме работили по различни аспекти в образованието, заедно с Софийския университет в неговия департамент за информация и усъвършенстване на учителите, предлагаме на учителите като вебинари, квалификационни семинари. Добре, сега нека и нашите слушатели малко да надникнат в учебните стаи на японските училища. Вие казахте и да, естествено всички можем да предполагаме, че е много различно, защото става въпрос за една много различна култура. Различна изобщо от западната култура и от нашата, която е по-скоро западна. Да, точно така. Основна философия, върху която се базира цялостното образование в Япония, е едно изказване на Конфуций. Ти съществуваш, защото другите съществуват. Тоест, сам по себе си, ти си едно уханно мъничко цветче в околоплодника на лотоса. Сам по себе си ти нямаш нито уханието, нито красотата на целия лотос, който е всъщност цялото общество, в което ти живееш. Основавайки се върху този принцип, можете да си представите вече как едните поколения в Япония са социализирани в едно уважение към другите, в едно себеуважение, но от гледна точка на това какво аз допринасям за цялото, за целият този венец от цветя. И дори когато, да речем, някой ученик спечели някаква награда, той дори се чувства малко смутен, че е нещо повече от другите. Напротив, покланя се пред всички и казва: аз не бих могъл да постигна без моя учител и без моите съученици. Виждаме ли го това у нас? То е невъзможно. То просто е много различно от това, което западната култура стимулира. Този индивидуален успех, тази състезателност. Няма ли в японското училище такъв конкурентен момент, принцип? Точно това се опитах да ви покажа с този конкретен пример. Че дори да успяват, те знаят, че успеха им се дължи на другите, на собствените им усилия, но главно на това, че се намират в една обстановка, в която са приети, такива каквито са. И точно за това в позитивното образование основен елемент е развиване на емоционална и социална, забележете, интелигентност. В тази социална интелигентност се включва да можеш да приемеш другия такъв какъвто е. И независимо от това, че не му харесваш прическата, заекването, че има по-стар модел GSM, по-изтъркани обувки, да знаеш, че с нещо този твой съученик е ценен за целия клас. Ето това възпитава позитивното образование. Елементи от японската културна традиция, които вече можем да приложим и на Запад. И това имайте предвид, от 2004-2011 година се засили, а сега вече, след 2016 година, се възпитава и адаптивна интелигентност. Нещо, което в Япония е пар екселанс номер 1 във възпитанието както у дома, така и в училище. Те се учат да бъдат абсолютно устойчиви на всякакъв вид стрес. Ако това, което се беше случило в Фукушима, се беше случило на Запад, по никакъв начин нямаше да могат да излязат по-малко от 10-15 години от тази криза. А тези хора са просто така възпитани. А как се възпитава това? Може ли в някаква конкретност да влезете? Мога, да. Тази адаптивност към условията. Ами ще ви кажа още детската градина. Да речем, детска градина номер 1 в света е Фуджи, детската градина Фуджи. Там директорът е помолил архитекта да създаде
такава сграда, в която учениците на тавана, който е не много висок, но достатъчно висок, за да е таван за помещения, на тавана те могат да тичат колкото искат, а долу на земята нарочно е поръчал бубуни и децата, когато тичат, неравности, падат. Неравности. Това е специално негово изискване, защото при тях децата не са свръхобгрижвани. Децата се учат да бъдат самостоятелни. И дори директорът каза, като паднат, знаят, че няма нищо страшно. Ще станат, ще се изправят и ще продължат нататък. Тоест, самата философия на въвеждане на децата в света, както още от детската градина, е те да не бъдат свръхконтролирани и свръхобгрижвани. Повече самостоятелност им се остава и да речем в тази детска градина няма отделени помещения. Тоест децата, както работят с учителката по нещо, там по някакъв предмет, изведнъж дете, което се чувства неуютно, може да излезе, да си тича, да си върти вътре в градинката и директорът казва ми какво може да направи. Най-много да направи кръгче и пак да се върне, защото сградата е под формата на елипса и отвътре абсолютно затворено пространството. Съвсем различно разбиране за това как ние да възпитаваме децата така, че те да бъдат зрели зрелостници, а не както при нас излизат много често незрели зрелостници. Добре, продължаваме нататък с принципите на японското средно образование. Изобщо на тази философия на образованието, да. Да, направи ми голямо впечатление, когато посетих един от часовете, в които имах проучване. Учителят каза, за какво сме тук? И всички деца отговориха, за да бъдем щастливи. Това е и основен принцип на позитивното образование. Много съм доволна, че се прие като основен принцип, че не е важно дали пишем шестица или двойка. И шестицата и двойката са измислени. Нашата цел е светлината в очите на децата. Има ли светлина, то значи те наистина са на правилното място. Как се постига това усещане за щастие в процеса на обучение? Много работят по групи. И когато, да речем, учителят задава някакъв въпрос, той разделя класа на групи. Тези групи не са определени нито от учителя, нито от индивидуалните интереси на учениците. Те са разпределени с броилка. Напълно случайен принцип, който е много важен. Защото може да попаднеш само с деца, които се интересуват по този предмет или деца, които изобщо не се интересуват. Важно е обаче, накрая, при нас обикновено правя в момента една скоба, също се работи по проекти, но групите се определят или по желание на учителя, или по желание на учениците. И да речем някой, който се присламчи към групичката, не работи и в крайна сметка достатъчно му е просто да е част от групата. Докато при тях интересен е начина на оценяване. Оценява се групата. Но за да се оцени групата, излиза един представител. И този един представител е избран отново на случайен принцип. Тоест всички в групата са заинтересовани, всеки един да знае какво са работили и да може да го представи. Тоест дори деца, които не могат да се изразяват добре, трудно им е да разбират този предмет, от останалите са обучени, защото е важен успеха на цялата група. Виждате принципа на случайност и на работа в екип, колко е важен, за да те да се самообучават.
Това работата в екип, да, наистина се извежда като ценност в момента. Все повече върху това се обръща внимание, но тази втора част, която споменахте, е всъщност много интересна. Това, че на случайен принцип се избира този, който да бъде лидера или говорителя на групата, което наистина явно мобилизира всички да се подготвят еднакво добре. Да, аз имам примери от български училища, когато мотивът е групов, т.е. един клас има за цел да прочете 10 000 страници през първия срок. Представете си съвременните деца, поколение Z, колко са настроени да четат, и то 10 000 страници. Но когато това е цел на цялата група, на целия клас, децата казват и 20 страници да е прочел, ние му се радваме, защото в общия сбор той помага. И действително в този клас децата от ромски произход са прочели 10 000 страници за един срок. Добре, понеже времето не е много, нека да останем повече на японска територия, защото това е нещо, което много рядко ще имат възможности нашите слушатели да чуят и да научат. Да, друг принцип, отново изказване на Конфуций, където и да отидеш, отиди с цялото си сърце. Тоест, те ги учат на усърдие във всичко, което правят. Ти направи всичко, каквото би могъл най-добре, пък няма значение как ще бъдеш оценен. Как се научава това? Да, знаем, че японците са много усърдни, много дисциплинирани, много така устремени към да покажат най-доброто, което могат. Вижте, това е ценност, която се възпитава столетия. Това не е нещо спуснато отгоре, както да речем сега е много важно емоционална и социална интелигентност. Не, това е нещо, което се възпитава с столетия и е ценност на самата култура. Добре, все от някъде трябва да започнем, така че... Да, мисля, че ще започнем именно чрез социалната интелигентност, защото когато знаеш, че ти си ценен с това, което носиш на обществото, виждала съм как японци, дори хигиенисти, са толкова усърдни, правят максимум от което могат, защото те са ценени от тяхното общество. Вие знаете, че те много се покланят един на друг. Това е изключително важно. От гледна точка на това да изкажеш уважение, че другия изобщо съществува. Той не е професор, не е бизнесмен, не е богаташ, не е красавица, но той съществува и неговото съществуване е част от твоя живот. Това е изключително уважение към другия, именно кара другият да даде максимума от себе си. Добре, в заключение, това, което така мислите, че е най-ценно и може да ни подскаже и на нас някакви пътища да се справим с твърде многото проблеми в образованието. Отново бих приканила колегите учители да обърнат своя интерес към така наречените принципи на позитивното образование. Ние предлагаме такива уебинари с много техники, методи, видеоматериали, ще се запознаят и ще видят точно не само философията, не само техники, методи, но и добри практики, както в чужбина, в Япония, в Щатите, в Германия, в Австралия. Много се работи, така и тук. Бих искала още обаче, ако ми позволите, имаме ли време, да споделя нещо, което много стимулира българските деца. Когато им казахме в един конкурс да работят под надслова, който е японски, чисто японски. Всичко е красиво по свой начин. Всяко нещо е красиво по свой начин. Не мога да ви опиша какъв ентусиазъм, какъв изблик на креативност, на освободеност от всички матрици, кое е красиво и кое е грозно. Просто децата се представиха брилянтно на този конкурс, българските деца.
без предубеждения. Всичко може да бъде красиво. Благодаря за това участие и за интересния разказ на доктор Стефания Димитрова, която ни открехна малко от философията на японското училище. С това, скъпи слушатели, завърши днешното ни предаване. Следващото очаквайте отново във вторник от 15:10 по програма Христо Ботев, с която ви препоръчвам да останете и от тук нататък. Много хубави часове с предаванията ни ви желая целият ни екип и аз, Венета Гаврилова.